И за такова пак съм аз, че нещо ми изчезна видеото. Ще играме друга игра. Коя? Ще видим. Мисля да играме Канушка. По вашето име Грани. Вчера не съм качвал никакво видео, защото ми беше лошо. Ето вижте. Това на екстрим. Може да правим ново. Да си поиграем с закон. Не отива. Къде? Не се завираш да завираш там. Остави ме да се довършва видеото. Искам да ви покажа всеки как съм вместо. Вика Гранушка. Колко слушам. Трябва да мога да си го аз лицето.